Да, бе! Това момче от Борован с червеното, а това момче от Криводол. Ако ги познавате, вижте ги. Много работят. Работи на двете заплати. Единият чак си сложил очила, че много слънце има. Да, бе! Това е шефия на мафията! Така се работи, така! Това са маслини, ако не знаете какво е това са маслинки! Не са джанки това са маслини! Оре, не може да запре, бе! Какво да се запреш, бе? Много яко работят българите в Испания. Стига толкова. Абе, чакай, как стига толкова, бе? Така, брат ми, се работи! Лесно, парички не се изкарват! В Испания така се работи, всички да гледат! Да гледат! Така не се вадат пари в Испания, евро! Давай, момчета, дайте газ! Нещо много лабаво работите! Мимо! Кой ще кажеш за Краса, бе? Какво да кажа? Няма да са жените! Покрай тук, тия дни, покрай Нова година. Ще са жените с Краса, а? Обичаш ли я? Много! Обичаш ли я? Много!